продължаваме. Кой? От Акбар 100 евро. Айден дарява 100 евро. Дженгис и Ширин от Франция са изпратили 50 евро. Гюрсел и неговото семейство даряват 200 евро. Живи здрави да бъдат. Благодарим. Тежката категория. Мечо Будака. Даже и дребни пари не си е приготвил. 50 или ще дава за оркестър ли казва? 100, 200, 250 евро от Мечо Будака и неговото семейство. Ето ги бе. 10 евро за водещия, 10 за музиката и 10 за камерата от Мечо Будака. Хайде, Рики Чек специално за Бате Мечо да звучи. Хайде. За Бати Мечо! За двамата братя продължаваме Рики Чека оригинално! За Гунди Лихваря специално! Яже Гунди! Докато се приготви Джаното, Бате Гунди ще дойде да видим от тези лихви, какви лихви става въпрос, за какви лихви чувам тук се говори. Тъй ли? 10 евро дава за камерата. Така. 10 евро за мене. Да си ми живи за... А, за музиката и къщ няма. И така продължаваме специално за Бате Гунди, неговото семейство. За зете на Гундито специално за Лихваря. Айде Гунди! И 30 точки. 50 точки за оркестъра. За Бати Мечо! И за зете специално за Санчо продължава Гючека. Айде Асан! Айде! 20 точки! Соло Мармани! И за принцеса Мелек специално! Айде Мелек! От братовчетките на Бате Гунди 100 евро. От Залихата. От Роттердам 100 евро от нея, да е жива и здрава. И вече даряването започва на Бате Гунди и неговото семейство. 50, 100, 150, 200, 250, 300. 300 евро от Бате Гунди и неговото семейство. Жив и здрав. Кючека Бартолец! За дъщерята на Гунди специално за принцеса Мелек. Айде Мелек! И пристига 20 точки от Бате Гунди. И поздравя своята единствена дъщеричка за принцеса Мелек специално. Бате Гунди, имаме ограничение във времето, извинявам се, но времето изтича, както се казва. После ще играеме още. Нека да си продължи той, но музиката, моля ти се, малко по-ограничена. От зете на Бате Гунди, Асан и неговото семейство 100, 200, 300, 400, 500 евро от зете на Бате Гунди Асан. Жив и здрав да бъде. Една снимка семейна за спомен си направете, а ние продължаваме напред. Мемет Бутара Фагираджик. От Али, братовчеда на Саадигил, 10 евро дава на водещия, 10 на музиката, 10 на камерата,
За Диани и Айлин има едно даряване. Диани и Айлин да дойдат да си вземат даряването, ако обичат. Колко е за тях? 150 за Диан и Айлин. От Братовчеда пак. И за абитурентката дарява 200 евро. Жив и здрав бъди. Благодаря ти. Една снимка за спомен си направете. Заповядайте. Папет от Преслав, от Ротердам. 10 евро за мене и 150 евро за абитурентката. Фикрет от Преслав и неговото семейство, дами и господа, не забравяйте, на 18 април 2025 сте поканени на сватбеното тържество на техните деца. Заповядайте. Същия екип ще бъде FF Studio, Оркестър Парламент и Сабина Сенов. 200 евро даряват, да са живи и здрави. Сейлян, приятелката на Дин Савигата, 200 евро дарява, да е жива и здрава. От Саадет, 100 евро, живи и здрави. Амет, подложи нещо, пияно да имате. От Пората и неговото семейство, 10 евро на мене дава, да е жив и здрав. И 200 евро дарява. И не забравяйте, дами и господа, на 1 юни в Ротердам Пората и неговото семейство ви канят на абитуренския бал на тяхното дете. Заповядайте. Пак същия екип работи, пак същия екип. 20 за музиката, 10 за мене. От Шонито 150 евро, най-новия Мерцедес GT, който много харчи. Много харчи. От Сенко и неговото семейство 150 евро, живи да бъде. Амет и неговото семейство 200 евро. Живи здрав бъди. Графа да дойде, обаче обърни се към камерата, бата молеца. Е, тук застани до мене. Мемете при мене, вика семейство на графа. За графа има 150 евро. Така. И 150 евро за абитурентката. Благодарим. Амет Мъндерите от Преслав е тук при мене. За Нешко има едно даряване, 100 евро. Нешко да дойде да се вземе даряването. И за абитурентката 200 евро дарява. Амет да дойде да се вземе даряването. Нешкото, т.е. да. Нешко, заповядай. Гошо от Преслав дарява 100 евро, да е жив и здрав. А сам Бандура и Невин даряват 100 евро. Орхан от Преслав дарява 200 евро, да е жив и здрав. Благодарим ти. Хайде един кючек да направи със зет си да играе и за всички, които са дарили до момента да звучи. За бате Орхан специално продължава кючека. Вие на България. И така присигат 50 точки за оркестъра. Кючека Вие на България. Октей, Orhan'ın ailesinden 100 euro. Sağ olsun, var olsun. Нешко gelsin. Алида от Преслав вика първо Нешко, има 150 евро за него и 150 евро за абитурентката. Нешко да дойде да си вземе даряването, ако обича. Ти трябваше да седнеш по-близо до мене. Тая вечер явно често ще вика. От Манчо 100 евро. Жив и здрав.
И от Мартин 100 евро. Живи здрави. Расим дарява 100 евро. Живи здрави да бъде. Сали от Вардун 100 евро. Метин от Преслав дарява 150 евро. Жив и здрав да бъде. На Младен баща му. Айхан дарява 150 евро. Алберт от Върбица 100 евро дарява да е жив и здрав. От Асан и неговото семейство 150 евро. Живи и здрави. От Амечо, комшията, 150 евро. Един малък кючек иска мой приятел. Ама на Амедим, тариката Амедим. Еснафа Амедим. Aman Ahmet'im tarikat Ahmet'im. Aman Ahmet'im esnaf Ahmet'im. Aman Ahmet'im tarikat Ahmet'im. Aman Ahmet'im esnaf. Ahmet karşıdan bakar genç kızları. Браво! Радо Киоск. Радо, как си бе, приятелю? Втори киоск. Отвори ли го официално вече? Защо не бяхме на откриването, бе, Радо? 150 евро дарява Радо, живи да бъде. Валентин Асенов. Сунай Силвана от Белгия. 100 евро даряват. Севгил и Неджип от Белгия са изпратили 100 евро. И от Валио Асенов и неговото семейство 100 евро. Живи здрави. Здрасти. От Мамут и семейство 300 евро. Живи здрави да бъде. Браво на Мамут. За тях. За Айлин и Диан от Мамут 150 евро. Да дойде семейство на Диан да си вземе даряването. Диане, заповядай. Нешко и Нерман също имат даряване. 150 евро за тях. Значи, дами и господа, един съвета, Мемет казва, ако това момче не е до мене, аз съм нищо без него. Така че да е жив и здрав. Хайде да го поздравим една хубава музика, моя приятел. Един кючек. Хей, браво! От Бина 100 евро. Живи здрава. От Нори и Бобуч 100 евро. Живи здрави. Неджип от Представ 100 евро дарява да е жив и здрав. От Назив за Нешко първо има 100 евро. Нешко, заповядай. И 150 евро за абитурентката. Юксел от Върбица 100 евро дарява. Жив и здрав да бъде. От Самет 200 евро. И от свекара му Ишаин 150 евро. Е изпратил да е жив и здрав. Да, бе, това щях да кажа преди малко. Точно, браво, да. Верно ли, бе? Сериозно ли? Миналата седмица ми напомня... Как ти беше името, бе? Саликото от Преслав ми напомня миналата седмица как съм похвалил Ротердамската редица, че в Дуйсбург я нямало, а тази седмица сме свидетели на ред и дисциплина. Дали е заради мене? Благодаря. Ако съм допринесъл, нема от клубана, както се казва. Салито от Преслав дарява 100 евро да е жив и здрав. Диане, здравей! Диан, наш приятел, който миналата седмица направи годинка на своето детенце. Неси и Хриси изпратиха своето даряване. 150 евро.
От Диан и Айлин 300 евро. Да са живи и здрави. 10 евро за мене. И 10 за оркестъра от Диан. Живи и здрави да бъде. И Киодъм Мироинова със специално за Райан. Чифто. От Мемет Хало, Матко и Мемет и Шенай даряват 150 евро. Да са живи и здрави. Палко от Върбица 200 евро дарява, живи да бъде. Салито и неговото семейство 200 евро. Живи и здрави. Асанко дарява 200 евро. Жив и здрав. Амет и Дерия на Джанан Мъртовчетката не можа да присъства. Изпрати си даряването, което е 150 евро. Са живи и здрави. Орхандан Бембишин Çocuğundan 150 евро. Çocuğundan бе, Джанан? От момчето. Винаги ма предизвиква да го обявя на нашия език. Мога, но... Айнур и Амет са изпратили 200 евро. Айнур и Амет. Гюлджан и Амет също са изпратили 200 евро. Самито е изпратил 100 евро. Диан и Айлин да дойдат да си вземат 100 евро от Фердито. Диан и Айлин. Диане, заповядай. И от Фердито и семейство 200 евро. За най-добрия водещ, казва той, 20 евро. От Нешко и неговото семейство 100, 200, 300 евро от Нешко. От Златко за Нешко 100 евро. Виж, абе едно разменене на пари става тая вечер. Просто то винаги е така, между другото. Няма да има, сядай. Така. За графето 150 евро от Нермин от Златар. Така. И 150 евро за абитюрентката. От Метин Златар 150 евро. Живи здрав. Асан от Златар дарява 150 евро, да е жив и здрав. Ерол от Златар 100 евро. Семейство на Бейхан от Престав 150 евро. Асан Котон, комчета. Асан Куша от Престав 100 евро. Байрам от Престав 150 евро. Пак нещо, ако може да дойде на дансинга и всички, които са дарили до момента да заповядат на дансинга. 150 евро Фикретин Айлесинден, Фикрет в Фикрие FF Студио. 150 евро дарява живи да бъдат. Рамото! Какъв беше този двубой? Страшен. 100 евро от Рамото! Соло барабани от Медин Шуменския. 10 за мене. 10 за музиката. 10 за камерата. И за абитюрентката 50. И още 150, 200 евро. Яша Мети!
Джевацки, една минута да ме заместиш, бате. Връщам се след малко, Джеват ще ме замести за една минута. Едно даряване от Берлин. Сезгин, изпратил дарение от Берлин. От Сезгин. 200 евро. Али от Върбица дарява 200 евро. Жив и здрав. От Бат Кайден Златарски 100 евро. Ахмед Преслав, комшията, дарява 100 евро. От Ланско и негото семейство Велики Преслав 150 евро. Айхан Хандър. Така, от семейство на Айхан Хандър 500 евро. И така пристигат 50 точки за оркестъра. Един кючек специално за Айхан и за негото семейство. Айде, Джано! И така продължаваме специално лично за Айхан Хандър. За една голяма фамилия. От надебе, симаме. Айде, Джано! 20 точки! 30 точки! От семейство на Айхан Хандър казахме 500 евро. Алфи Златар изпратил дарение от 100 евро. Ердич, магазинер от Върбица, изпрати дарение от 100 евро. Живи здрави! Айде, Сабине! Рейхан и негото семейство. Какво? Има първо изпратено даряване, добре. Машалла де Мемет. Силика и Гюнай, Сумейра Майркет от Роттердам са изпратили 200 евро да са живи и здрави. От Рейхан и неговото семейство 100. 200. 300 евро. Живи и здрав бъди. Благодарим ти. От Леля Лифе и Бамбургата 200 евро. Живи и здрави. Лали Голд с най-хубавите, най-качествените и винаги в топ класациите, винаги най-модерни неща предлагат Лали Голдс. Към камерата се обърни, Лали. Така. Една официална снимка, така здрависани като депутати. Така. Чакай малко, чакай сега. Първо да кажем, че един сайвите, дами и господа, са изключително благодарни за професионализма, който са оказали Лали Голд, като са осигурили официалните тоалети на дамите, може би и на тебе. И доставени на място, единствени и само те поръчки работят на място. Идват, взимат размер и точно и на време носят роклите, без упречни, без забележки. На Мемет тениската не е от нас. Така, от Лали Голд и семейството започват своето даряване с 100 евро, 200 евро, 300 евро от Лали и неговото семейство. Имало една песен Лали Голд. Кога направиха за тебе песен, бе? Хайде да звучи за него и за всички, които са дарили до момента. Хайде, музика. Lale lisi, güm sümbülisi, mato lisi, ay
de lale. Lisi. Lale, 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 lisi. İki, zümbülisi. Mato, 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 lisi. Haydi Memo. Lisi. Ей! Джано. Значи, Събине. Динча Емигата, само да съобщиме, каза, че е изключително благодарна на Лали за прекрасната рокля на абитюрентката. Че й направиха още по-прекрасен деня днес. Какво искате, Преславски ли да направим? Джано, Марила ми. Хайде ги чека представа! Преславския Гюче! И пристига 50 тонски за оркестъра! Айди, Джано! За него специално и за Рейхан и за негото семейство! Айде, бамбурка! Браво, благодарим на всички, които са дарили. Има ли, няма ли още? Бате Гунди, какво се сети, бе? Пишман на Умовар. От сватото на Бате Гунди от Бюлент и неговото семейство 100 евро са изпратени с живи и здрави. Има ли, няма ли? Варма и Окмо. Това виж колко стар лав е това. Варма и Окмо. Това още съществува откакто съществуват сватбите. Или пък геч гелене гене бараджас. И така се случва, да? На друга сватба някой идва така и се въртат едни средства в един прекрасен вътрешен кръг. Прекрасен е, защото всички се подкрепят. Има ли, няма ли, питам още веднъж? Има, нали? Хайде, който не е дарил, да заповяда. Добре дошъл. 200-300 евро от Енчо и неговото семейство 300 евро. Да жив и здрав. 10 евро на мене дава бат Енчо. 10 на музиката Топалчо ми лети. и 10 на камерата. Така. Само към камерата ще те помоля да се обърнеш. Така. От Мемец и неговото семейство 100, 200, 300 евро от Мемет и неговото семейство. И един пръстен за абитюрентката. Със здраве да си го носи. Пандора. Заповядай. Брат му Реджеп е изпратил своето даряване, което е 100, 200, 300 евро и от Реджеп и неговото семейство. Живи и здрави! Хайде, бате ти си! Самет от Преслав 200 евро дарява. Живи и здрави да бъде. И сме готови за кючека, нали? Или има още едно даряване? Акиф и неговото семейство 100, 200, 300 евро от Акиф и неговото семейство. Освен това, 10 има евро за водещия. Благодаря. Хайде една музика за цялата компания да звучи специално. Топалчо Миледей. И така отваря на дама 50 точки за оркестъра и поздрава цялата фамилия Топалчо Милети.
За най-големия специално. Айде, Джано! И така продължаваме специално за Енчо и за Мемет специално. Айде, Джано! И яша Мемете! Топалчо ми лети! Още 50 точки за оркестъра! Шоу! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Айде, Джано! Айде, Топалчо ми лети! Само върванчо, само, колеги, да не спирам музиката, защото вече тъкмо започва и вие сте набрали скорост. Предполагам, че приключихме заряването, така че, дами и господа, каниме от името на динсайбите всички на дансинга, забавлявайте се на прекрасната музика на оркестър Парламент. Хайде, заповядайте! Ватегунди, сега е момент. Специално! Остават си барабаните, ритъма остава, едно даряване продължава. Останете по местата. Miro.sf.Orlandovci. Понеже така му викат от София, за това така се обявява. Започва своето даряване, което е 50, 100, 150, 200 евро. 10 евро за водещия. И 10 за музиката. Айде, Миро! Айде, Преснанския Гючек! За банди Миро, специално Орляно Врожави Гючека! Айде, Фикрет! Айде, Джано! Айде, Джано! Ако ще правите 50 точки! 50, 100 точки! 100 точки, за Миро специално!
Familietta Falcio 1000 di Negesi! Haydi Cero! Точно. Джано, конuşa çıkma Cano. Konuşa. Akşam çok çaldı, sesi yok. So, барабани. Айде продължаваме за всички. Айде парламент. Чак, чак. Слушайте сега. Специално за Батко Байрам. Айде оркестъра. Yes, Cero! Айде. Ayro. Haydi Bati Bayram. Ако обичат цялата компания, айде продължаваме, айде Cano! Son Popovorочka, Omurtaşko paket Sabregam'dan geliyor. Haydi Cano! Sbanko bir bayram specjalny oryginalny Warszawy Gucika. Pakiet Omurtaşko. Haydi Cengiz! Haydi bayrama! Haydi Kako. Haydi Suray! Yaşa Suray! Haydi! Cano!
Айде, кючека продължава за всички! Айде! Айде, Джано! Ай, чак. За Банко Рехан специално! Айде, Преставския! Чак! Сода Барбани, по поръчка специално за Рехан продължаваме Банди девятка. Банди. Айде, Рехански! И пристига 50 точки! Джано! Айде, Рехан! Я се байрам! Янса!
Haydi selamı var. Mehmet, Adem, Enço olabilirse buyursunlar oynamasına. Akifço. Artistlik yapmasınlar diyor. Düğün sahibi beni seven herkes buyursun oynamasına diyor. Olabilirse hepsi buyursun oynamasına. Ялаща ажик микрофона. И по поръчка продължаваме девятка, Ушко. Специално кмета на Дисбург. Мен тази söylemedim девятка и. Веднага баща. Кмета на Дуисбург, Бате Гунди, поздравява всички гости, преславчени с кючека Балкан Кючек. Айде, Ушко! За Бате Гунди специално, за моя брат за Нешко специално, за шефа. Айде, Нешко! И за зете на Бате Гунди специално. И така, специално за една голяма фирма, специално за Бате Гунди, за моя брат за Нешко, специално и за зетя, за цялата фамилия. Много така. И така, Бате Гунди, кмета на Дуисбург, човека лихва, човека пари, човека хеликоптер, дава 20 точки. Още 20, парите станаха 40, още 20, 60, 80, 100 точки! И така, и от Светло идват още 50 точки. И парите станаха 150 точки. Гунди, това не е даряване, бе. Нашия брат Мердин, ако може да дава 50 точки за оркестъра, да ти върви, да ти върви, да ти върви, да продаваш повече цигари. Мердин, айде, 50 точки, айде, Балкан Кючекано! И за Нешко специално! Айде, продължаваме специално за фамилията на Гундито! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Yes! Я сай Ханчо! И така специално за Нешко от Ротердам! За Нешко от Ротердам специално! Айде, бакалам! Айде, Джано! Балкан Кючек! Сакс Кючек специално за цялата компания, за Нешко! За сина на Айтем продължава специално за Нешко и за сина на зете на Нежи продължава Кючека. Айде, бакалам! Айде! Шо! Шо! Иша! Яша! Айде, Нешко!
сега продължаваме специално за малкия принц. За Ясчо специално. Айде Яс. И така, Соно, имаме една рожденничка специално. Искаме да поздравим рожденничката. За Джансо продължава Кючека. Кючек Сурега, Кючек Кици. Ikidogo Jansu, Ikidogo Jansu, Ikidogo, мутно ила сайна. Един кичек за рожденичката специално. Айде, Метин Златар! Яса, честит рожден ден. Happy birthday to you. И всички екстри. Happy birthday, diggy dansa, diggy dansa. Happy birthday, diggy dansa, diggy dansa. Happy birthday, diggy dansa, diggy dansa. Happy birthday, diggy dansa. И продължаваме за бащата на рожденичката специално. А я специално девятка. Шоу! И така продължаваме за малкия принц. За я специално. Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! И пристигат 100 точки за оркестъра. 200 точки! Айда! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! И така, за Фердито продължава Кючека. От Фердито специално за малкия принц. За Яс! Айде бакала! Шоу! А, яс! А, яс! А, яс! А, яс! А, яс! А, яс! Айде срай! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Айде Чано! За принцесата специално оригинално порушам ви Кючека. En güzel çocuğu. Kimde? Bizde! Bizde. En güzel çocuğu. Kimde? O bizde! O bizde! En güzel kız. Kimde? Bizde. Bizde. Salam. За Fatoş специално kardeşimin kızına gelsin, Fatoş için gelsin. Ahmet Çoyun.
За сватбарина специално за фамилията! За Дженки специално! За машината! Olabilirse Adem milleti buyursunlar oynamasına Agam'ın selemi var. Presamski'ye Gülçek Brojami haydi canım. Adem milleti yani Biçinski. Agamın adından Haydi Presamski'ye Gülçek За Çapay специално оригинално Брожан bir Gülçek'e Olabilirse bütün masa buyursunlar oynamasına Çapay milleti И така продължаваме специално за фамилия Адем милletine gelsin özellikle. Adem milleti. Haydi canım. Hadi canım. Колеги, ретро. İbri Sigen Faysi Tontkis Orkestra. Adem milletine gelsin. Haydi bakalım. Adem milleti. Ta, ta, show, show. Stigen Tontkis Orkestra. Ta, show. Колеги, по поръчка продължаваме Гючека Кавала. За жената на нашия колега Ахмед. Поздравявам жена си Фатош. Айде, Фатош. Айде, жена. Гючека консигнация. Haydi Fatoş. За Шумен. Наш Ахмед. За цялата фамилия специално.
Айде, Дженгис! Айде, нема стайл! Yes, мамо! Яша, нема стайл! И пристигат още 10 точки за оркестъра! И така от името на Нешко иска да поздрави най-работливия зет за Ансанчето специално. Най-работливия, най-умния, най-чаровния. Човекът сила! Айде са! Айде Нешко! И пристигат 50 точки! Сватбарката, ем красив, ем умен, ем работлив! И още 50! 100 точки за оркестъра! Шачано! Яша Нешко! И така солобърманът Пати Гунди специално за работника си. За работника на Гунди специално за Гого. Яша! И пристига 20 точки от Нешко. 40 точки за Нешко. Сина на Гундито Нешко! Човекът без конкуренция! Шоу! За Батка му Гунди, специално оригинално Барошамби Кючика. Айди Бати Гунди! За най-мощния баща, който завижда, вижда не вижда, който завижда, вижда не вижда, който завижда, вижда не вижда, който завижда, вижда не вижда. Още 20 точки за оркестъра, 50 точки, общо 500 точки! За двамата братя Барошамби Кючика. Точно! Яша Нешко!
Още 20 тончки. 200 тончки за оркестъра. И така, Солармани. И така, от името на сватбарката иска да поздрави за най-добрия персонал в града Дисбург. За най-добрия персонал от сватбарката специално. Айде, продължава Кючека. И така от името на Бате Гунд иска да поздрави специално лично на мъндарито трите дъщери, като им пожелава много здраве, много успехи. На мъндарито трите дъщери, специално от Бате Гунди. Айде, Мемо! И за Бате Рамо! Ritam devam etsin. Düğün saatlerinin selamı var. Bu akşam çok güzel geçirdik. Hepinizden Allah razı olsun. Son 5-10 dakika hepinize hayırlı akşamlar. Bizden bu kadar. Allah'tan daha çok diyoruz. Haydi. Güzel bir horo postretto gelsin. Kızlar darılmasın. Haydi oğlum çocuk. Всички на едно българско натурално хоро и нека вечер на всички и до нови срещи с оркестъра. Уважаеми дами и господа, това вече всичко от нашата музикална програма тази вечер. Оркестър Парламент благодари на всички вас и ви желая хубава и успешна нова седмица. Бъдете здрави и щастливи и довиждане и до нови срещи! Хайде, Каша е бамбурка! Спирай лайфа! Бамбуре! Ей, чакал!